Всеки тръгна по различна посока. Някои изкачва планина висока, други по затворите хванати скока. Трети пък лежат и са на холската облога. Следващия опашен, узнобен, каза не мога. Има зависими от дрога, които не търсят начин. Аз съм онзи, дето истината ще им каже. Не е нужно да искаш само от Бога. Създадени сме да значим, да крачим напред, да се влачим. Дори душевно добри сме, ще ви разплачем и когато значим. Да забравим скъпоценните мигове, няма начин, защото точно те са виновни сега да ви предашим. А сега идваме по-силни от всякога, просто няма от какво да се оплашим. Да, някога бяхме слаби, може би сега да мълчиш и да слушаш. Може ли върху краден бит, феноменални вокали сложени. Бавчо ми сърката, брате, на опасно сме ви изложили. В мен огън не гори, така както всички лоши хора сега във ада горят. Защо не спира да боли? Защото ще дойде момента, в който всички ще трябва да си платят. Без страх, в режим атака, срещу тях тръгвам, рискувайки да ме наранят. Ще продължавам да говоря от името на всички, които продължават да мълчат. В мен огън не гори, така както всички лоши хора сега във ада горят. Защо не спира да боли? Защото ще дойде момента, в който всички ще трябва да си платят. Без страх, в режим атака, срещу тях тръгвам, рискувайки да ме наранят. Ще продължавам да говоря от името на всички, които продължават да мълчат. Тъжно е, вече ги няма слънчевите дни, тъмнината те преследва, където и да си. Не говори, а мълчи, само за миг помисли. Просто бъди онзи, който самият ти искаш да си. Сред хората с маски, в себе си остани. Най-важното, детското в себе си запази. То ще те държи, когато си на старини. Ти ще си старят, за който гледа отстрани. Годините минават бързо и живота се мини, роднините се заминават и оставаме сами. Приятелите ни предават не за друго, за пари. Родители гледат децата си с насълзени очи. А ти усмихвай се по-често. По-добре трудно, отколкото лесно. Трябва да е бързо, защото е смешно. Искам да говоря, защото е смешно. В мен огън не гори, така както всички лоши хора сега в ада горят. Защо не спира да боли? Защото ще дойде момента, в който всички ще трябва да си платят. Без страх, в режим атака, срещу тях тръгвам, рискувайки да ме наранят. Ще продължавам да говоря от името на всички, които продължават да мълчат. В мен огън не гори, така както всички лоши хора сега във ада горят. Защо не спира да боли? Защото ще дойде момента, в който всички ще трябва да си платят. Без страх, в режим атака, срещу тях тръгвам, рискувайки да ме наранят. Ще продължавам да говоря от името на всички, които продължават да мълчат.